Добро утро, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Честит празник в днешният неделен ден, когато църквата празнува Възкресението на нашия Господ Исус Христос. Ние заедно ще проследим богослужението, неделната Света Божествена литургия от столичния катедрален храм, Митрополитската катедрала Света Неделя. В днешният неделен ден църквата отбелязва в своя календар неделята на Закхей, на евангелското четиво, което църквата отредила на всеки неделен ден да се възвестява в храма. Ние ще чуем разказа за митъря Закхей, който се покайва и се обръща към Господ Исус Христос. Чуваме началния възглас. Благословено е царството на Отец и Син и Дух Свети, сега и винаги, и во веки веков. Чухме началните възгласи на Светата Божествена литургия, която ще бъде отслужена от Отец Николай Георгиев, председател на църковното настоятелство. И сега дяконът започва Великата ектения. Да ми разпиши за спасението на душите ни, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира на целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви и единението на всички, на Господа да се помолим. Светата литургия започва с тази велика ектения, която съдържа прошения и молитвословия. За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помоли. Тези моления са за цялата църква и за всички нуждаещи се, както чуваме в момента. За Светейшия наш Отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, честното свещенство за дяконството в Христа, за целия църковен клир и всички люди на Господа да се помоли. Дяконът произнася великата ектения от името на целия молещ се народ. За благочестивия и православен български народ и за христолюбивото наше войство на Господа да се помоли. Както чуваме в Великата ектения, църквата се моли за всички, за целия Божий народ, за държавните власти. За да им се помогне и да се покори под нозете им на всеки враг и противник на Господа да се помоли. За нуждаещите се, пътуващите, а през последната година ще чуем и молитвите за епидемията. За всеки град, страна. И за тия, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Църквата се моли за всички жители на всеки град и селище в страната. За благорастворение на въздуха, за изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помоли. Господи, помилуй. И за всички блага, които идват от Бога, като подател на всяко благо. За тия, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените и за тяхното спасение на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Това са вече молитвите за нуждаещите се от специална Божия закрила. За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа да се помолим. Господи, помилуй. А сега към бедствията ще чуем и молитвите за избавление от епидемията.
за да чуе от Светия си храм нашия глас и изцери смъртната болест, която ни е обхванала, и да изсуши потоците беззакония, които ни смущават, на Господа да се помолим. През последната година Светият Синод внесе в Великата Ектения и в другите части от Светата Литургия тези специални молитви. За да премахне бързо от нас смъртните примки и избави от адовите болки, на Господа да се помолим. Господи, помни! И така във всеки един храм на Българската православна църква в този момент се произнасят тези молитви. Времето за покаяние и да не ги посече безвременно като неплодна смокиня, но с добросърдечие да укрили и да напои сърцата на милосърдието, като човеколюбиво очаква плодовете на нашето покаяние, обръщане на Господа да се помолим. Господи, помни! Това бяха специалните молитви във време на епидемия, с които целият Божий народ се обръща към Бога. Спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помни! Такива молитви църквата винаги внася в общото чинопоследование. Всички свети, Пресвятата, Пречиста, Преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да Господи. Това беше Великата Ектения. Защото на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги и вовеки веков. Амин. Сега ще изпълни църковния хор така наречените антифонни песнопения. Трикратно се изпълняват те. Пак и пак с мир на Господа да се помоли. Господи, помни! Другият дякон произнася малката ектения пред иконата на Света Богородица. Поберем заедно с всички свети, през Светата, Пречиста, Преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия на живот на Христа Бога да отдаде. Твоя властта и Твое царството и силата и славата, Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Вторият свещеник, отец Петър, който участва в съслужение в Светия алтар, произнася другите молитвословия. Чуваме химн на Единородни и Сине и Слове Божи. Сега отново чуваме малка ектения. Третият дякон произнася молитвословията от тази трета поред ектения. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат.
Виждаме как дяконите се редуват по своето старшинство в участието им при произнасяне на ектениите. Като поменем заедно с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си, един други го и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Както свещенослужителите в Светия алтар по своето старшинство предстоятелстват и съслужат. И човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава, сега и винаги и во веки веков. Така и дяконите участват в това катедрално по своя характер и литургична форма богослужение, което наблюдаваме. Много интересно, защото то разкрива дълбоките традиции на църквата за това как се формирало, извършвало и в ден, до ден днешен се изпълнява канонично и литургично богослужението. Виждаме в момента изпълнение на малкия вход, така наречения малък вход, по време на който се изнася на престолното евангелие. На престолното евангелие, което съдържа всички неделни и празнични евангелски четива, откъси от четвероевангелието, четирите евангелия, които църквата в своята учителска функция на всеки един неделен ден изпълнява като благовестие, като поучение за вярващите и като продължение на Христовото учителско и пророческо служение. В първата част от Светата литургия, която се нарича също и учителна литургия или литургия на Словото, защото тогава се възвестява Словото Божие, Евангелието. Придите, поклонимся, и припадем во Христу спасение. Видяхме православния чин на поклонението на Светото Евангелие по време на малкия вход, който изобразява идването на Спасителя тук на земята и излизането му на неговата обществена проповед и учителско служение. И в този момент на престолното Евангелие изобразява самия Господ Исус Христос и затова и свещениците призоваха вярващия народ: елате да се поклоним на Христа Господа, и също с призив премъдрус вон мем, което на църковно-славянски език означава да внимаваме в Божията премъдрус, която ще чуем в Евангелието, в евангелското слово, да внимаваме и да стоим в готовност пред Бога, готовност да изпълняваме това, което сам Господ ни е възвестил в своето Евангелие, защото Евангелието е Божия премъдрост и сила Божия, изпратена за просвещаване и спасение
на човеците. Песнопенията, които чуваме в Светата Божествена литургия, в това изпълнение и на църковния хор, и в някои от молитвословията са на църковно-славянски език, докато самите възгласи от Златоустовата литургия, която се изпълнява в храма, са на български, новобългарски език и виждаме как от една страна е по-разбираемо за днешния слушател. От друга страна се докосваме до тази дълбока църковно-славянска и старобългарска традиция на нашата българска православна църква, която започва още от светите братя Кирил и Методий, които в своята просветителска мисия, обърната към славяните, към българите и моравците и всички славянски народи, са превели на първо място именно изборното евангелие, на престолното евангелие, както четем в житието на свети Константин Кирил Философ, който се удостоил да получи от Бога това вдъхновение и благодатна сила, за да преведе Евангелието на тогавашния старобългарски език, което да създаде началото на славянската култура, славянската писменост и литература. Чухме изпълнение на песнопение, което вече е обърнато към следващия голям празник, Сретение Господне, и праведния Симеон, който свидетелства за богомладенеца, донесен от праведния Йосиф и света Дева Мария. И на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги. Чухме това песнопение от свещенослужителите в алтара, което също е характерно за православната литургия и богослужебна традиция, така нареченото песенно богослужение, азматикия колотия, което е било формирано в катедралното богослужение на Константинопол и се е превърнало в общоприето за целия православен свят. Чуваме сега Три Святое, Три Сагион, също песнопение, въведено в Константинопол, в Светата Божествена литургия на Православната църква. Ето чухме как се редуват. Виждаме точно това песенно богослужение през 4-5 век в Константинополското катедрално богослужение в храма Света София.
как е въведено от свети Йоан Златоуст и другите големи свети отци на църквата. Като столична катедрала, като столичен катедрален храм в катедралата Света Неделя, чийто предстоятел е и българския патриарх, като софийски митрополит, виждаме как се спазва това по-празнично, по-тържествено богослужение в неговата пълнота. Също и този химн в този момент, това благословение, Господи спаси благочестивия на църковнославянски език, но на български език тази форма благочестивия е в множествено число и означава Господи спаси благочестивите. Господи спаси благочестивите. В този момент свещеника видяхме как благославия вярващия народ в неговото съборно цяло, събран заедно за молитвата. Сега предстои да чуем апостолското четиво, апостолското послание, което също предшества Евангелието, четенето на апостола. В този момент свещенослужителите застават в апсидата, заемат своите места, обърнати към Божия народ, когато се чете апостола. Също така те сядат на своите места. Виждаме там, където е мястото на предстоятеля, така наречената катедра, митрополитската катедра. Това е мястото на софийския митрополит. Който е спасител на всички човеки, а най-вече на верните. Поръчвай това и получавай. Никой да не презира мъдростта, но бъди образец на верните в слово, поведение, любов, дух, вяра и чистота. Докле дойда, занимавай се с четене, наставление и получаване. Не занимавай дарбата, която е в тебе и ти бе дадена чрез пророчеството с възлагане в кути ръцете на свещенството. За това се грижи, в това пребъдвай, да успехът ти да бъде явен с възжищо. Чухме посланието на апостол Павел до Тимотей. Първо послание до Тимотей, 4 глава, от 9 до 15 стих. А сега ще чуем и евангелския разказ за Закхей,
от Лука, 19 глава, от 1 до 10 стих. Бог в улица ми, света го славного и секвалного апостола Евангелиста Луки, глас Тебе, Бога, Боговествуващ, Тебо сила и много Его изпълнение, Евангелие, возлюбленого Сина Своего, Господи, Бога нашего Иисуса Христа. Премъдро, застанете прави, с благоговение да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички! И Духове Твоего! Ще се чете от Светото Евангелие според Лука. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме! В онова време Иисус влезе в Иерихон и минуваше през него. И ето някой си на име Закхей, който беше началник на митарите и богат човек, искаше да види Иисуса, кой е той, ала не можеше от народа, защото беше малък на ръст. И като се затече напред, покачи се на една смоковница, за да го види, защото щеше да мине оттам. Иисус, като дойде на това място, погледна нагоре, видя го и му каза: Закхе, слез по-скоро, защото днес трябва да бъда у дома ти. И той бързо слезе и го прие с радост. И всички, като видяха това, зароптаха и казваха: Отви се при грешен човек. А Закхей застана и рече: Господу, ето половината от имота си, Господи, давам на сиромаси. И ако от някого нещо съм взел несправедливо, ще отплатя четворно. Тогава Иисус рече за него: Днес стана спасение на тоя дом, защото и този е син на Авраама, понеже син човечески дойде да подири и да спаси погинало. Чухме този интересен разказ, изключително поучителен, от Евангелието. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Сега и проповедта на отец Николай. Обични Господа, брати и сестри, много често взехме да говориме за суми, за пари, за количества, за придобивки. Но тук в Божия дом е редно да говорим за разликата между цена и стойност. Всички знаем, че хората предпочитат да трупат. И когато казваме хората, обикновено не включваме себе си в това число. Но да кажем, че ще излезем от ситуация, казвайки: да, другите обичат да трупат. Въпросът е какво? Нещо, което е скъпо. Нещо, което струва много. И тук идва въпросът: кое за нас е ценно и кое за нас е стойностно? Кое за нас е скъпо? В днешната притча, в това, което се случва пред очите ни в град Ерихон, има много дълбоко съдържание и е редно да се замислим. Ето началника на митничарите и богатия човек Закхей. Знае, че през града ще мине Христос. Закхей не е бил обичан от народа, не е бил обичан от хората, защото богат човек, началник на митничарите, служител на римската администрация, държавната администрация, всичко онова, за което и в днешния ден хората не обичат такива на такава позиция. Този човек обаче е знал кой е Христос и много е искал да го види. Много искал да го види, за да се срещне с него. За него това се превръща в нещо много важно. И ето, когато Христос минава през град Ерихон, на път за Йерусалим,
знаете, около 25-26 км е разликата между двата града, Христос минава през Иерихон. Хората излизат по улиците. Закхей е също измежду тях, бидейки нисък на ръст, мъничък, обект на подигравки и на омраза за това, че е бил началник на митничарите и служител на държавната администрация. Опитва се да мине измежду първите, все пак е свикнал да бъде началник. Но хората му отмъщават, като не го пускат. Застават пред него дори. Има сведения, че някои са му се подигравали, но така или иначе Закхей не е могъл да стигне в първите редици, да застане така, че да може да види Христос. И тогава прави нещо, което се счита и до ден днешен за подигравка. Не дете, възрастен човек да се покачи на дърво. Да, Закхей избира една смокиня, едно смокиново дърво и се качва на него, за да види Христос, защото Христос минава оттам. И Закхей вижда Христос, извършвайки това унизително деяние, бидейки началник на митарите, богат човек, се качва на едно дърво. Хората очевидно са се подигравали с него, но той вижда Христос. Той изпълнява една от големите си мечти в момента. И в този момент се случва още нещо, по-ценно за него. Христос го поглежда и казва: Закхее, слез по-скоро, защото днес трябва да бъда в твоя дом. И Евангелието й казва, и той я бързо слезе и го прие с радост. Това за Закхей се превръща в нещо удивително. Очевидно за него това е много ценно събитие, нещо много важно. Той се изправя пред Христос и казва: ето Господи, половината от имота си раздавам на сиромаси. В този момент Закхей раздава половината от всичко, което има, го дава на сиромаси. И познавайки закона, този човек казва: ако от някого нещо съм взел несправедливо, ще отплатя четворно. Ако някого съм ощетил с деянията си на митничар, четворно ще му го върна. Ето разликата, обични в Господа, брати и сестри, между цена и стойност. Закхей със всичките тези пари, които раздава в този момент, си купува нещо, което за него е много по-стойностно. Да бъде син на Авраам, да спаси душата си. И тук става нещо много интересно. Христос декларира своята мисия. На много малко места в Евангелието той обяснява защо е дошъл син човечески. Като тук той казва директно: син човечески дойде, за да подири и да спаси погиналото. Закхей беше погинал, беше взел много пари, справедливо или несправедливо, да не съдим ние. Но това, което четем и виждаме с духовните си очи, той раздава веднага половината от имота си и онова, което е взел несправедливо, ще отплати четворно. Така Закхей, с нещо, което за мнозина е ценно и скъпо като пари, той успя да придобие нещо, което няма цена и за самия него е много по-важно. Своята душа, спасението си, да бъде с Христос, да царува с него истинно и вечно. Обични в Господа, брати и сестри, нека да си дадем много точна сметка за разликата между стойност и цена. Цена е нещо, което някой ще ти даде пари за него, когато искаш да го изтъргуваш. Дали да купи труда ти, дали да купи някаква вещ, тогава нещото придобива цена, когато срещу него стоят пари. Но стойността е онова, което за нас е скъпо и за което бихме променили живота си. Нека да променим живота си за Христос, най-стойностното нещо, което сме придобили в този свят, ако сме го придобили. И тъй, посвещавайки живота си на това да имаме Христос, най-ценното и дори свръхценно и надценно нещо, Господ Иисус Христос, нека да живеем живота си стойностно, а не скъпо платено. Прочие, моля се, благословението Господне и милостта му да бъде над вас, домовете ви и чадата ви до века. Амин. Чухме проповедта на отец Николай Георгиев, който предстоятелства днешната света литургия и като председател на църковното настоятелство на Столичния катедрален храм се обърна с това пастирско слово към вярващите за поучение във връзка с днешното евангелско повествование и събитие, което е много важно в молитвения и богослужебния живот на църквата. С
Сега започва сугубата ектения. Православен български народ и за христолюбивото наше войство, за тяхната мощ, победа, пребъдване, мир, здраве, спасени и най-вече нашия Господ Бог да им помага и съдейства във всичко. Още се молим за Светейшият наш Отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, за нашите братя свещеници, свещеноводаци, свещенодиакони и монаси и за цялото наше братство в Христа. Още се молим за блаженните и незабравими съзидатели на този свят храм и за всички порано починали наши отци и братя, православните, погребани благочинно тук и навсякъде. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение и освобождаване греховете на Божиите ръби, всички благочестиви и православни християни, които живеят и прибивават в тази енория, в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Съгрешихме, беззаконствахме, затова ни постигна справедливия Твой гняв, Господи Боже наш, и смъртна сянка ни окръжи, и се приближихме до адовите врата, но в нашите страдания към Тебе, нашият Бог, умилено викаме, пощади Твоят народ и не погубвай до края, и смирено Ти се молим, чуй помилвай. Повече от всички съгрешихме, беззаконствахме пред Тебе, Владико, и макар да не придобихме покаяние, нашето моление приеми вместо покаяние и да се превърне в милост, освободи като всесилен от смъртоносното страдание и тежките болести Твоите ръби, които болезнено въздишат, молим Ти се, скоро чуй и помилвай. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и съчестен храм, трудещите се, пеещите и присъстващите в него люди, които очакват от Тебе велики и богати милости. Чухме отново молитвите за закрила от Бога срещу бедствието на епидемията. Щоб си милостив и човеколюбец Бог и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги и во веки веков. Амин. Пак и пак с мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята помощта. Господи, помилуй. Закриля ни от Твоята сила, да въздаваме слава на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. В този момент завърши първата част от Светата литургия, литургията на Словото и последованието на Светата Божествена литургия преминава към нейната втора тайно-извършителна част, наречена литургия на верните, когато се извършва таинството на Светата Евхаристия. И сега чуваме молитвата на предстоятелстващия свещеник, молитва към Бога, за да удостои Той Него самия, свещенослужителите и вярващите да принесат това свещенодействие, това жертвоприношение на безкръвната жертва.
царя се ходимен ангел, стими невидимо дори носима чин ми, алилуя, алилуя, алилуя. Сега чуваме песнопението Иже Херовими, а свещенослужителите в олтара произнасят също думите на тази молитва с издигнати към Бога ръце, трикратно те се покланят и произнасят думите на молитвата. В момента виждаме това покадяване, по време на което се произнася и молитвата за Божия народ и за подготовката на извършването на приношението, което ще бъде извършено след Великия вход, след пренасяне на подготвените дарове от Светата трапеза върху Светия престол. Светия агнец, подготвен върху дискуса и виното в Светата чаша, хляба и виното. Подготвени като приношение ще бъдат пренесени по време на Великия вход, който вече символизира кръстната смърт, жертвата, разпятието и погребението на Исус Христос, а след това по време на освещаването и претворяване на даровете и възкресението и възнесението на Сина Божий, сядането му отдясно на Отца. Т.е. в цялата света божествена литургия се възпоменават всички спасителни действия, цялото спасително дело на Сина Божий Исус Христос и се възпоменават като едновременно продължение на тайната вечеря, на която всички вярващи са поканени да участват. Като молитвено участват в самото таинство и след това се причастяват с осветените дарове. Виждаме в момента изпълнението на Великия вход. Дяконът, който носи Светата чаша, дискуса, а свещеника носи Светата чаша, покрити с така наречените малки покровци, по време на който се възпоменават всички предстоятели, блаженно починалите български екзарси Антим, Йосиф и Стефан,
блаженно починалите и приснопаметни български патриарси Кирил и Максим и всички от века починали архиереи, иереи, дякони, монаси, православни християни и наши сродници. Да помене Господ Бог в своето царство, сега и всякога и во веки веков. Основателите, строителите, благоукрасителите на този свят храм, председателя, свещенослужителите, настоятелите, братята на този свят храм, всички, които пеят и се трудят в него, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги и во веки веков. Вас и всички благочестиви и православни християни, да помене Господ Бог в своето царство, сега и всякога, и во веки веков. Видяхме извършването на великия вход от двамата свещенослужители, председателя отец Николай Георгиев и по-младшия свещеник отец Петър Славов, заедно с най-старшия дякон. По време на Великия вход се разкрива единството на земната и небесната църква, защото в Христа и в Светия Дух църквата като тяло Христово е едно на земята и на небето, земната странстваща църква и небесната тържествуваща в Божието царство църква. И в този момент именно се разкрива това вселенско единство и тази приемственост, която имаме с отминалите от този век, както се казва в молитвата, наши предстоятели от времето на екзархията и възстановяването на патриаршията. Сега ще чуем просителната ектения за пренесените вече дарове. За предложените драгоценни дарове на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй! Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и възгрешен от Господа да просим. О, дай, Господи! Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да просим. О, дай, Господи! Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. О, дай, Господи! Доброто и полезното за душите ни, мир за света от Господа да просим. О, дай, Господи! Да завършим останалото време от нашия живот в мир и покаяние от Господа да просим. О, дай, Господи! Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище да просим. О, дай, Господи! Поменем с всички свети, Пресвятата, Пречиста, Преблагословенна, Славна Владичица, наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Свете, Господи! Чухме просителната ектения.
и благи животворящ Твой дух сега и винаги во веки веков. Един други готов, един умислие да изповядаме. Сега ще чуем символа на вярата, изповеданието на основните истини на православната вяра. След призива да възлюбим един другиго, за да изповядаме в един умислие вярата в Отца и Сина и Светия Дух, и виждаме как свещенослужителите извършват така наречената целувка на мира. Изповеданието на символа на вярата, както видяхме, бяха открити светите дарове. Да внимаваме, за да принесем мир светото възрождение. Откриването на светите дарове изобразява възкресението и откриването на гроба Христов от сложения камък, така че в този момент вече Светата литургия навлиза в изобразяване и възпоменаване на нашия Господ Исус Христос, спасението и любовта на Бог Отец и общуването на Светия Дух да бъдат с всички вас. Сърцата си нагоре. Да благодарим на Господа.
небесните сили пеят, възкликват, възгласят победната песен и казват: Свят, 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 Господ за вас. Защото ти си за вас се преломява за опрощаване на греховете. Чуваме установителните слова от Тайната вечеря, които свещеникът произнася, изобразявайки в този момент самия Господ Исус Христос като продължение на Тайната вечеря. Пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. С тези установителни слова започва и самото тайно извършително претворяване на хляба и виното, на принесените дарове в истински тяло и кръв Христови, чрез призоваването на Светия Дух, което става в така наречения епиклезис, епиклетична молитва, която ще чуем след малко. Тези твои дарове, от всичко, което е твое, принасяме на тебе, за всички и заради всичко. Приношението, което християните извършват като една благодарствена жертва. Иже пресветато твой Бог в третия час на апостолите и изпосланието в Владимирот и ми от нас на Родина Смояща. Е благодарение и моление, приношение, но и претворяване. Истинска жертва, продължение на извършената от Христа жертва. Виждаме в момента този тайнствен момент, тайно извършителния момент. И же пресветало твой Бога в третия час, апостол на твой ми спослави, тога благи и не отими от нас, но благи нас по нашата възможност. Трикратно се призовава Светия Дух. Небесна служба, и просим, и молим, и умоляваме, изпрати твоя Свети Дух върху нас и на предлежащите дарове. И направи тоя хляб, драгоценно тяло на твоя Христос, чрез Твоя Свети Дух, за да бъдат запоменен Господ Бог за Своето царство сега и всякога на веки века, за да бъдат на тези, които се причащават за бодрост на душата, за опрощаване на греховете, за приобщаване със Светия Дух, за наследяване на Царството Небесно, за вразумение да отекане за съдбина за осъждане. Още ти принасяме тази словесна служба за починение Твоя вяра, си отци, патриар, си промоция, Господ, проповедници, евангелисти, мъченици, изповедници, въздърници, за всеки праведен. Завърши.
Видяхме момента на претворяването на светите дарове. От този момент църквата вярва и учи и вярващите с духовните особено очи на вярата приемат. Особено за пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша владичица Богородица и Приснодева Мария. Между първите помени Господи, светейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх български, когото си подарил на Твоите свети църкви в мир, невредим, плошитън, здрав, дълговенствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. Исус Христос с всички вас. Чухме тържествения химн в прослава на света Богородица, достойно ест и след това възпоменаване на предстоятелстващия българската църква и всички вярващи с благословение. Принесените осветени драгоценни дарове на Господа да се помоли. Сега отново чуваме една ектения с благодарност за принесените и осветени дарове. Любец Бог во светия над небесен и мислен свой жертвеник, като мирис на духовно благоухание, да ни изпрати божествената благодат и дара на Светия Дух да се помоли. За да се избавим ние от всяка скръп, гняв, беда и нужда на Господа да се помолим. Господи, помоли! Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помоли! Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да просим. Прощение и освобождаване от нашите
нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. Подай, Господи. Да завършим останалото време от нашия живот в мир и покаяние от Господа да просим. Подай, християнски свършик на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище да просим. Подай, Господи. Като изпросихме единството на вярата и общение със Светия Дух, нека сами себе си един други го и целя на живот на Христа Бога да отдаде. И удостойни владико, с дързновение неусъдно да се осмеляваме, да призоваваме Теб, Небесния Бог Отец, и да казваме. Сега ще чуем молитвата Отче наш, която има особен характер, място и значение тук в Светата Божествена литургия, като благодарност за насъщния хляб, който означава и хляба на живота, светото причастие, осветения хляб и вино. Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Благодата и щедростите и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресвети и благи и животворящ Твой Дух сега и винаги и во веки веков. Е за светите.
Чухме молитвата към Сина Божий, нашия Господ Исус Христос, да освети вярващите, това, което произнася свещеника. И сега отново чуваме пред причастните молитви. Видяхме доливането на така наречената теплота, топлата вода в приготвеното вече причастие, която изобразява присъствието вече на силата и благодата на Светия Дух в осветените дарове. Чуваме предпричастните молитви, които чете отец Николай, както за себе си, така и за всички вярващи, които ще пристъпят към причастие. Господи, който си нас създал, помил ме, безброй пъти се греши, Господи, прости ми. Светата литургия вече премина към чина на причастяването, който се извършва първо в светия олтар, когато се причастяват свещенослужителите според тяхното старшинство, на първо място предстоятелстващия. Светата литургия а след това и следващите по старшинство свещенослужители и дякони, като според установения от църквата ред. Те приемат частица от осветения агнец, и след това отпиват трикратно от чашата в името на Отца и Сина и Светия Дух. А след това причастието се преподава на вярващите по установения от църквата ред на солея пред царските двери, когато се призовават вярващите със страх Божий, вяра и любов да пристъпят към причастие, след като духовно са се подготвили по надлежния ред с покаяние, изповед и благословение от техния духовен наставник или енорийски свещеник. А в този момент църковния хор изпълнява така нареченото причастно песнопение. Това са църковни песнопения, в които се разкрива истината за спасителното действие и характер на причастието чрез определени стихове от Псалтира, като вкусете и вижте, че е благ Господ, цялото ми упование е на Тебе, Господи, и други събрани от църквата духовни поучения, които разкриват в пълнота таинството на светото причастие с цел да подготвят и вярващите, които също в този момент се молят, произнасят установените от църквата предпричастни молитви като подготовка за участие в това най-велико таинство за вярата и за християните. Чухме думите от това предпричастно моление, произнесени от отец Николай, в което се говори за тайната вечеря и за това, че всеки християнин е поканен като ученик
на Христа да участва в тази тайна вечеря, защото според учението на Православната църква Таинството Евхаристия е продължение на извършеното за първи път и учредено от самия Спасител и Господ Таинство на Тайната вечеря, когато Той е причастил апостолите. Виждаме на тази икона, която винаги стои на православния иконостас над царските двери, а също така иконографската композиция на причастяване на апостолите се изобразява и в апсидата, в алтарната апсида, където може да се види в някои храмове, например в храм паметника Свети Александър Невски. Там е изобразено това свещено действие, това първо причастяване на апостолите с тялото и кръвта Христови на Тайната вечеря, когато сам Господ е учредил това новозаветно таинство, защото Той казва, това е моята кръв на новия завет, която за вас се пролива и за мнозина за опрощаване на греховете. В библейския смисъл на думата трапезата и хляба и виното са един много древен, може да се каже и като символ, но и знак, образ на общението, на общуването, на пълното единение. Затова и виждаме как в днешното евангелско четиво Спасителя казва на Закхей, когато вижда неговото желание, неговото усърдие, да види, само да зърне, да погледне кой е Христос, за който вече е чул, за изцеряването на Ерихонския слепец. Това събитие, което църквата отбеляза в предходната неделя. Тези две евангелски събития и повествования са свързани помежду си, като църквата ни учи, че след изцеряване на 10-те прокажени и изцеряване на Ерихонския слепец, които имали телесни недъзи, телесни болести, Исус Христос разкрива в днешното евангелско събитие своето божествено достоинство на лечител и на духовните недъзи, защото Закхей е бил алчен, немилосърден, безчовечен, но в желанието си да види Христос, в желанието си да се освободи от бремето на неправдата, на греха, той пожелал само да погледне, да зърне Христос, но в отговор на това желание на Закхей, Спасителя го удостоил с своето присъствие на неговата трапеза, на неговия дом, което означава, че Исус Христос го приема като каящ се грешник, като грешник, който иска да се освободи от греха. По същия начин и всеки един човек, всеки един вярващ е поканен на трапезата Господня, като премине през покаянието, през очистването от греха, да стане достоен ученик, да стане сътрапезник на Господнята трапеза. И затова и в предпричастната молитва, която чухме да произнася отец Николай, се казва, че ние като Христови ученици няма да издадем тайната и да предадем нашия учител и Господ като Юда, а ще изповядаме като разбойника на кръста, т.е. съзнавайки и признавайки нашите грехове, нашето недостоинство, но няма да се отметнем, да се откажем от това достоинство на ученици на Христа, а ще го изповядаме както разбойника на кръста, с думите «Спомни си за мене, Господи, когато дойдеш в Твоето царство».
тъй като според учението на църквата това велико тайнство е тайнство на Божието царство. Има и есхатологичен аспект като възпоменание на Христовия съд и бъдещия вечен живот. Чухме думите на диакона, с които се призовават вярващите. Със страх Божий, вяра и любов да пристъпят към Господа, към причастяването с тялото и кръвта Христови. Това са трите основни добродетели на християнския живот, които са като основа за спасението и за подвижничеството в спасението. Страха Божий, за който още е в Стария Завет, премъдрия Соломон казва, че той е началото на мъдростта. Вярата, твърдата вяра, с която изповядваме истината на Сина Божий, като другите негови апостоли. И любовта, с която се приобщаваме в пълнота с нашия Господ. Виждаме как според установлението на църквата първи пристъпват към причастие децата, най-малките, защото и Спасителя в Евангелието казва: оставете децата и не им пречете да дойдат при мен, защото на такива е Царството Божие. Т.е. децата, които в своята душевна чистота и невинност са дадени от Спасителя като пример за всеки вярващ, чрез смирение, чрез смирено мъдрие и кротост, чрез незлобливост и липса на лукавство, което е характерно за децата, всеки един християнин да напредва в спасението и в пътя на добродетелите, следвайки Спасителя, приобщавайки се тайнствено с Неговото тяло и кръв за укрепване на вярата, както чухме в молитвите, за бодрост на душата, за опрощаване на греховете и за наследяване на вечен живот, за наследяване на Божието царство. Днешната неделя е изключително важна, защото според духовните традиции на църквата тя вече ни въвежда и към подготовката за Великия пост. Някои духовни учители на църквата разглеждат случая и образа на Закхей от евангелското събитие като един предобраз, като един архетип за човешкото желание, дори желанието на грешника да се освободи от греха, и като едно наставление за това какво трябва да направи всеки един, който иска да се освободи от греха. Да се покатери на дървото, което изобразява изкачването по лестницата на добродетелите, за да може да види стъпил здраво на висотата на добродетелта, както казва в своето поучение Свети Софроний Врачански в неговия неделник, проповедта за днешния ден. Само когато сме се покачили на висотата на добродетелта, можем истински да видим Христос, а Той, виждайки нашето усърдие, също да снисходи към нас и да ни покани на Неговата трапеза, да бъдем заедно с Христа, да ни даде своето благословение и Неговата милост да заслужим с покаянието. Сега чуваме тези радостни хваления, песнопения в израз на благодарност от причастието.
това. Прави, като приехме благоговейно божествените свети, пречисти, безсмъртни, небесни, животворящи, страшни Христови тайни, достойно да благодарим на Господа. Тези молитви, благодарствени, хвалебни и славословия са вече от името на причастилите се вярващи. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже, с Твоята благодат. В тях се казва като да се изпълнят устата ни с хвала за Господа, възхвала. Като изпросихме целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, нека сами себе си един другиго и целият наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи! Защото Ти си нашето освещение, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава, сега и винаги и во веки веков. Амин. Мир да излезе. Да започва вече отпуста, последната част от Светата литургия. С миром изидем, да излезем с мир, т.е. извън храма, в своите домове, при нашите ближни, да отнесем вътрешния мир в сърцата. И освещаваш у ние, които се надяват на Тебе, спаси народа си и благослови наследството си. Запази членовете на Твоята църква, освети тие, които обичат благолепието на Твоя дом. И прослави Своята божествена сила и не оставай нас, които се уповаваме на Тебе, дай мир на Твоя свят, на Твоите църкви, на свещениците, на нашия български народ, на воинството и на всички Твои люди. Защото всяко добро да е даване и всеки съвършен дар и да отгоре, слизайки от Тебе, Отче на светените, на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, даваме слава сега и винаги и по веки веков. Чуваме последните заключителни молитви и благословения към вярващите. Да бъде името Господне благословено от сега и навеки. С това завършва и нашето пряко предаване по Българската национална телевизия от столичния катедрален храм Света Неделя. Честит празник! Бъдете отново с предаването Неделна литургия и останете с програмата на БНТ. Честит празник на всички! На Господа да се помолим!